Дами и господа, този поздрав е специално направен за Емин и семейството и най-вече за лъвчетата Ерчан и Емир от Търговище, село Дралфа. Германия, всяка майка Емин патрона не ражда, той е вълк единак и Симан Будбари фамилия. Камара в Тумен, Валигар Емин патрона, пак му върви. Германия, той е човека, Канади Кентут прав Емин е наш ти собена. О, Емин патрона, най-големи Viles, oh,